Get ready with me. Така. Аз не съм сигурна кои бижута да си сложа. Като тези двете жълти на ръце. Няма да ги сложа. Просто ще сложа този. Това е общия резултат. Най-после се го сложих. 1 час е... Ето, виждате ли? 1 час. Сега 2 часа се мъча да го сложа. Тези две няма да си ги сложа. Просто... А пък за огърлица съм си приготвил. Върху мене няма нещо цветно. Иска, моля ви, трябва нещо цветно. Това ще сложа това на края на видеото. Така че... Yes, bro, yes. Да започваме просто. Изчиствам си сутрешния грим. Махнах си грима. Сега само да не отворя това. Хора! 1 час съм мъча да го сложа. Сложих го пак. Не се виновни, че сама си го оправя, но аз съм луда, така че сори. Сега си слагам от този крем и се връщам. Така. И за 6 май имам много страхотни планове. Ние ще режем козлеци. Така че ще има втора част на това клипче. Ще режем козле и след като го изрежем ще направим пикник. Такива, не пикник, ами ядем, пием, играем. Ще останем до няколко часа. До 12 може би. И след като приключим тази сутрин и вече отиваме на Баира, ще ви направя влог. Обещавам ви, че ще направя влог. Както снимам как преживяваме това нещо. Така че ще искате ни палци. Много обичам тези дни. Запомнете, ще има втора част за това клипче. Времето ми свърши.